разкажи на мен. Явно прави любовта мръсно, или знае на кого, кога да пусне тя, кога да хване тя. Да я имитирам ли? Ще ти се харесам ли? Да го правя мръсно с теб, като по рецепта за секс. Щом при нея позите много екстри носят и да започнем с първата. Затова мъжете така сте лесни. Тя пробива с едно явно и е минала през то явно. Аз до нея съм наивната, а успялата защо е тя? Явно прави любовта мръсно, или знае на кого, кога да пусне тя, кога да хване тя. Да я имитирам ли? Ще ти се харесам ли? Да го правя мръсно с теб, като по рецепта за секс. Щом при нея позите много екстри носят и да започнем с първата. Затова мъжете така сте лесни. Да го правя мръсно с теб, като по рецепта за секс. Щом при нея позите много екстри носят и да започнем с първата. Затова мъж